Nee, Portrait hast du noch gesagt. Oh, ja, si nisem stigel natisnil, da jaz kot ne vidim obovo. Nikad ne vidim obovo podopra. Kde si? Ajde če. Снимам антенат. Що снимаш тя криво? Е, що да е накриво? Аз те го виждам от тук. Абе, аз го виждам направо. Абе, ти го виждаш, ама си... Айди, давай. Слизай към хода, че дух към детето точно. Айди, да. Айде, плюс.